Хората, което е най-важното за нашите прекрасни цветя, нашето бъдеще, нашите деца, да бъде спокойно, да бъде тихо и за родители, и за приятели, и за дядовци, и за баби, за да могат спокойно да разгледат и животните, да си починат, да се отвъхнат в този прекрасен кът на нашия град, в който и с миниатюрите, и с прекрасният туристически център, който направихме в съседство, мисля, че става един прекрасен кът за отдих, за развлечение и като едно от местата за превръщането на Стрелча в туристическа дестинация и приятен кът в нашата страна и град за живеене. Вярно, че има още много какво да се прави в пътната инфраструктура, в много други неща. Но това всяка крачка към новото, към перспективата, към визията, към философията на общинското обявяване на хората, който желая да помогне, да даде животни, да даде храна на тези наши обитатели, трябва да ви кажа, че един от нашите е да откриеме зоката. Заповедайте. На памет, ето това. Дай Бог! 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 Бог!